Здравейте на всички! Преди около месец споделих едно видео, което беше ръководство за начинаещи за работа с Airfryer. Благодаря за обратната връзка и наистина много се радвам, че видеото ви е харесало и ви е било полезно. Също така получих коментари да направя такова видео и за мултикукър. Ето го е видеото. Надявам се след това видео да сте по-уверени и да готвите с лекота във вашия мултикукър. Всъщност какво представлява мултикукъра? Ако все още не сте използвали мултикукър, вероятно се чудите какво точно представлява този уред и защо е толкова популярен. Накратко, мултикукърът е мултифункционален кухненски уред, който съчетава няколко различни начини на готвене в едно устройство. В зависимост от модела, той може да готви под налягане, да вари, да задушава, да запържва, да приготвя храната на бавен огън, да поддържа ястията топли, дори да прави кисело мляко. Едно от най-големите му предимства е, че автоматизира голяма част от процеса на готвене. Достатъчно е да добавите необходимите продукти, да изберете подходящата програма и уредът сам ще се погрижи за температурата и времето на приготвяне. Това го прави чудесен избор както за начинаещи, така и за хора с по-натоварено ежедневие. Съвременните мултикукъри разполагат с различни предварително зададени програми, като рис, супа, месо. Благодарение на това може да приготвяте разнообразни рецепти само с няколко натискания на бутоните. Особено популярни са моделите с функции за готвене под налягане, както е този, който имам аз. Те използват по-високо налягане, за да намалят значително времето за приготвяне на храната. Така ястията, които обикновено се приготвят часове, могат да бъдат готови за много по-кратко време. Независимо дали искате да приготвите пухкав ориз, ароматна супа, крехко месо или домашно кисело мляко, мултикукърът може да се превърне в един от най-полезните помощници във вашата кухня. Как работи всъщност мултикукърът? Мултикукърът работи чрез комбинация от нагревателен елемент, сензори за температура и интелигентно управление. Идеята е храната да се приготвя автоматично с минимална намеса от наша страна. След като добавите необходимите продукти и изберете подходящата програма, уредът започва сам да контролира процеса на готвене, температурата, времето и начина на приготвяне. При стандартните режими мултикукърът работи подобно на тенджера върху котлон. Разликата е, че поддържа постоянна температура на варене, задушаване или бавно готвене. Така храната се приготвя равномерно, без да е нужно постоянно да я наблюдавате. Една от най-полезните функции при много модели е именно готвенето под налягане. При този режим капакът се затваря херметически и вътре в съда се създава по-високо налягане. Това позволява температурата да се повиши над обичайната точка на кипене на водата и по този начин значително се ускорява готвенето. Благодарение на тази технология продукти като боб, телешко, картофи, различни видове яхнии могат да бъдат готови много по-бързо в сравнение с традиционното готвене. В същото време храната запазва своя вкус, аромат и сочност. Повечето съвременни мултикукъри имат и функция за бавно готвене, позната като slow cook. При нея храната се приготвя няколко часа на по-ниска температура. Това е особено подходящо за супи, яхнии, местни ястия, които стават по-крехки и ароматни. Аз лично не съм приготвила на тази програма, но ако вие сте използвали, може да споделите. Друга много удобна функция е запържването или соте. С нея може да запържите лук, зеленчуци или месо директно в съда на мултикукъра, преди да стартирате основната програма за готвене. По този начин ястието се приготвя в един съд и се спестява почистване най-малкото на съдове. Аз често запържвам на тази програма най-вече зеленчуци, след това добавям вода и включвам на желаната програма. След приключване на готвенето, повечето мултикукъри преминават в режим на поддържане на топлината. Това означава, че храната остава топла и готова за сервиране, дори ако не сте на разположение веднага след края на програмата, но дори да е изключен този режим, мултикукъра запазва храната топла доста дълго време. От личен опит го казвам. Ако, например, на обяд сготвя яхния, до вечерта, ако е със затворен капак, със сигурност ще е топла. Често ме питате и какви ястия може да приготвите в мултикукъра. Мултикукърът е отличен избор за приготвяне на супи, яхнии. С него лесно може да се приготвите различни видове месо, като пилешко, свинско, телешко, дори агнешко. Благодарение на готвенето под налягане, дори и месата, които са малко по-жилави, остават сочни за значително по-кратко време. Мултикукърът е много популярен и за приготвяне на бобови култури, като боб, леща, нахут,
грах. Продукти, които традиционно изискват по-дълго варене, могат да бъдат готови по-бързо, като същевременно запазва добрата си текстура и вкус. Може също така да приготвите бял, кафяв ориз, киноа, булгур, овесени ядки. Различни гарнитури също се получават много вкусни. Освен основните ястия, мултикукърът е подходящ и за приготвяне на зеленчуци на пара. Това е чудесен начин да се запазят повечето хранителни вещества, както и естествения цвят и текстурата на продуктите. Някои модели разполагат и с специална програма за домашно кисело мляко. Не съм я пробвала все още. Това позволява да си приготвите прясно натурално кисело мляко у дома. Освен това, може да използвате мултикукъра и за различни десерти, като кремове, сладкиши, мляко с ориз, крем карамел дори. Предимствата на мултикукъра е, че спестява време, готвенето е с минимално наблюдение, множество функции в един уред, по-крехко и по-сочно месо, икономия на енергия, което също е много важно. Подходящ за планиране на храната. И какво имам предвид? Повечето мултикукъри разполагат с функция за отложен старт и поддържане на топлината. Така може да си планирате храната според дневния си график и да я сервирате в удобно за вас време. Ще спомена и нещо много важно – безопасност при употреба. Мултикукърите са проектирани с множество системи за безопасност, които правят работата с тях лесна и сигурна. Въпреки това е важно винаги да спазвате указанията на производителя и основните правила за безопасна употреба. Преди първа употреба отделете време да прочетете ръководството на вашия модел. Ако използвате мултикукър с функция под налягане, проверявайте силиконовото уплътнение под капака. Ето това тук. То трябва да е винаги чисто, правилно поставено, без признаци на износване или повреда. Важно е също така да не препълвате съда. Спазвайте максималното ниво, отбелязано ето тук от вътрешната страна на купата. То даже и от външната страна може да се види. Това е особено важно за продукти, които увеличават обема си по време на готвене, като ориз, бобови храни. Също така, никога не се опитвайте да отваряте капака, когато уредът готвя под налягане. Изчакайте налягането да спадне и след това отворете капака. При освобождаване на парата също трябва да бъдете много внимателни, тъй като тя е изключително гореща. Дръжте ръцете си и лицето си, разбира се, на безопасно разстояние от клапата при изпускане на парата. За да работи уредът правилно, почиствайте редовно клапаните. Ето, това е клапана при моя модел. Той се издърпва и трябва да се почисти много добре, да няма никаква останала храна. Това е много важно, за да работи и уредът правилно. Също друго нещо, което е важно, е да поставяте мултикукъра върху стабилна, суха и топлоустойчива повърхност. Не покривайте клапите, не слагайте никакви неща отгоре по време на работа. Също така е препоръчително да използвате само оригиналните компоненти и аксесуари, предназначени за вашия модел. При правилна употреба мултикукърът е един от най-безопасните кухненски уреди, благодарение на вградените си системи за контрол на температурата, налягането. Може да се наслаждавате на спокойно и удобно готвене всеки ден. Как да използвате мултикукъра за първи път и как да готвите с него? Първо, разбира се, измийте и подсушете много добре подвижните части. Като за начало може да се изберете някоя по-лесна рецепта, като супа, например. След като поставите продуктите в съда, затворете капака, изберете подходяща програма и стартирайте готвенето. Не местете мултикукъра, когато вече е вдигнал налягане. След приключване на програмата, изчакайте налягането да спадне или го освободете принудително. Но аз ви съветвам да прецените така времето, че да се изчакате налягането да спадне само. Тъй като когато го освобождавате принудително, излиза много вода, доста пръски се получават. Може да го избегнете това нещо съвсем спокойно, като се изчакате налягането да спадне само. Налягането се изпуска от ето това бутонче. Просто се премества в другата посока. Може да готвите и без да използвате налягането. Така може лесно да контролирате процеса на готвене. Готвенето без налягане е подходящо за сосове. Супи са съставки, които се сготвят много бързо. Паста също така, ризото, овесени каши, десерти, задушени зеленчуци и ястия, които изискват по-често разбъркване. И след вкусната гозба, която сме направили, идва ред и на почистването. Изключете уреда,
Оставете го да изстине напълно, това е много важно. Купата се измива с меката страна на гъбата, с препарат за съдове. Не използвайте агресивни абразивни препарати или гъби, които могат да наранят покритието. Капака може да се го миете преспокойно под течаща вода. Свалете уплътнението, измийте го добре. Ето тази клапа, която е за освобождаване на налягането. Наистина е много важно да си я почиствате всеки път. Подсушавате много добре и връщате отново в мултикукъра. Основното тяло на мултикукъра може да го забършите само с влажна кърпа. Това е напълно достатъчно. И в никакъв случай не го мокрете прекалено много или пък не го потапяйте във вода. Долу в описанието ще оставя линк към статията, в която има универсални таблици за готвене в мултикукър. Винаги може да напишете, разбира се, и коментар. Ако мога, с радост ще ви отговоря. Използвам мултикукър за готвене под налягане от много години и съм натрупала доста опит. Като заключение мога да кажа, че мултикукърът е един от най-универсалните кухненски уреди, които може да имате от дома. Независимо дали искате да приготвите бърза вечеря след работа, ароматна супа за цялото семейство или крехко месо с минимални усилия. В началото различните програми и функции може да изглеждат сложни, но след няколко приготвени рецепти ще се уверите, че всъщност не е така и се работи много лесно с мултикукър. Като съвет мога да ви дам да започнете с по-прости рецепти, използвайте ориентировъчните таблици за готвене и не се страхувайте да експериментирате. Най-хубавото е, че докато уредът се грижи за готвенето, вие пък може да си отделите време за себе си, за семейството, за любимите си занимания или просто да се насладите на спокойствието, че обядът или вечерята вече е изготвена. Благодаря ви, че останахте с мен до края на видеото. Надявам се, че ще ви е полезно, ще готвите по-уверено с вашия мултикукър и ще се наслаждавате на вкусната храна. Чао от мен и до скоро!